Мирогледът ти ще се проясни само ако погледнеш в сърцето си. Който гледа навън, сънува. Който гледа навътре, се пробужда. Карл Юнг. Вселената е вътре в теб. Търси всичко в себе си. Руми. Основната идея на наблюдателя е, че вдъхновението може да извира отвътре. Подходът на наблюдателя е да изгражда дълбока връзка с подсъзнанието си, чрез интроспекция и размисъл. Наблюдателят се обръща навътре и черпи вдъхновение чрез медитация, писане и лична рефлексия. Той разбира, че креативността често извира от дълбините на собственото му същество и като подхранва своя вътрешен свят, може да се докосне до неизчерпаем източник на идеи. Сутрешните записки и времето прекарано в тишина, например, му помагат да остане свързан с вътрешния си глас. Свързването с подсъзнанието може да разкрие скрити прозрения и идеи. Когато изгражда дълбока връзка с себе си, наблюдателят поддържа постоянен поток от вдъхновение, без външни очаквания. Наблюдателят ежедневно практикува интроспекция. Той отделя време за писане, медитация или дълбоки размисли, за да се свърже с вътрешния си свят. Наблюдателят често използва уединението. Той избягва разсейващите влияния и прекарва време насаме, за да позволи на идеите да изплуват по естествен начин. Наблюдателят следва емоциите си. Той оставя чувствата и интуицията да водят творческия му израз, вместо външните тенденции. Наблюдателят улавя мимолетните мисли. Той държи тефтер под ръка или използва телефона си, за да запише проблясъците на вдъхновението. Смисълът в работата е важен за него. Той разглежда теми, които дълбоко отразяват преживяванията и вярванията му. Вирджиния Улф, например, е посочвала точно интроспекцията и личното пространство като основа за креативността. Райнер Мария Рилке изрично е подчертал значението на уединението и вътрешното изследване в сборника "Писма до един млад поет". Халил Джубран е написал поетични творби като "Пророкът", в които силно се усеща неговата дълбока интроспекция и духовно съзерцание. Василий Кандински дълбоко е вярвал, че изкуството трябва да произлиза от вътрешна необходимост, а не от външни влияния, и благодарение на това проправя път за абстрактното изкуство като израз на душата. Потенциален риск за наблюдателя е, че прекаленото вглъбяване може да доведе до самоизолация, затова той не бива да прекъсва напълно връзката с останалия свят. И за финал един въпрос за размисъл. Как можеш да се слушаш по-дълбоко в своя вътрешен глас? В следващото видео ще говоря за архетипа на жреца. Ако ти е любопитно как прилагам тези принципи в своята работа, можеш да разгледаш портфолиото на сайта ми bobikostadinov.com или да ме последваш в Instagram. Благодаря, че изгледа това видео и до скоро!